първия ни влог. Като за начало ще ви пусна да видите как изглеждаше тортата за рождения ми ден отвътре, защото забравих в миналото видео да я покажа. И не, че нали е супер важно, но все пак на някой може пък да му е интересно. И ще се върнем след това тук с малко лоши, малко хубави новини. Това е тортата отвътре. Сладка е, хареса ми. Може би малко тежичка идва, нали? И ако си отрязвате като мен по-дебели парчета, ще ви дойде множко. Но иначе е хубава. Ето тук сега съм отрязала едно парче за закуска. Днешната закуска, торт Лин. Бързам да се похваля, че днес като се прибрахме от детска градина и вкъщи вече си пуснах интернета на телефона, разбрах, че съм спечелила giveaway. Участвах по-миналата седмица в канала на Людмила Иванова, където наградата е козметика, различни продукти. И тя ми писа, че аз съм победител, за което разбира се много се радвам. Писахме си в месенджер и аз си оставих данни. Тя ще ми изпрати наградата. Разбира се, ще се похваля и на вас в влога, когато пристигне. Ще покажа какво съм спечелила. Много се зарадвах, разбира се, на новината и даже го приемам като един подарък за моя рожден ден. Този giveaway, който спечелих. Другото хубаво е, по-скоро утре, различни неща и пратки ще пристигнат, които съм си поръчала. Обадиха ми се, че от работилничка бисквитките, днес са пуснали бисквитките за този месец, за ноември, и утре ще бъдат при нас. Поръчах си книги, които също очаквам утре да дойдат. Две на Гери Дечева от издателство Paper Mill Books и една корейска книга на щастието. Мисля, че беше на издателска къща Hermes, да не бъркам. Друго, какво трябваше да пристигне. Поръчах си един тахан. До сега никога през живота си не съм опитвала тахан, така че ще присъствате на исторически момент от сайта Desert Story, мисля, че се казваше сайта. Така беше и профила всъщност. Това е Велислава, която в YouTube също следя. Тя има канал и пуска интересни влогове от Барселона и от нейни пътувания. Тя се занимава и с това. Имат сайт, в който предлагат различни тахани, различни по вкус. Никога не съм опитвала какъвто и да било. Те предлагат бадемов, мисля, че имаше кашу, лешник, шамфастък. Различни са и за мен, понеже са нови, непознати вкусове, нямам дори идея какво представлява вкуса на тахана. Избрах се един нов, който са пуснали наскоро. Беше с вкус на бял шоколад и малини и също като пристигне ще го покажа. Поръчах едни продукти от сайта на Христина Cosmetics и всъщност, понеже се наложи оризовите трици, които Никола използва и вече нейните са свършили, искаше да ѝ поръчам пак. Така и така направих поръчка. Поръчах един душ гел за всички ни. Една маска за лице за нас двете, която отново е за мазна кожа. И един гел тоник, пак който тя ще ползва. Така че, ако утре дойдат всички тези неща, ние ще ги отворим заедно. Иначе и днес имаше пратка. Днес дойдоха едни дрехи, които са за Никол. А пък вчера имаше дрешки за Никчето, Таня, която му изпрати отново. Заедно с едни плюшковци. Аз си даже запазих две от тях, пингвинче и снежен човек, които мисля да си ги включа в коледната украса, когато украсявам вкъщи. И ще ги покажа, разбира се, когато извадим и украсата. Чудя се кога да украсявам всъщност за Коледа. Може би ще бъде в първите дни на декември. Още ми е рано. Даже днес отново е много-много топло през деня. И не знам вече от тия температурни амплитуди нагоре-надолу, вече съвсем и главата ми сякаш не се чувства много окей, но няма какво да се направи.
тези дни отново май имало някаква много силна магнитна буря. И на мен, разбира се, ми се отрази като събота и неделя. Имах ужасно главоболие. Събота сутрин, като се събудих с главоболие, така си прекарах 24 часа. Чак на другия ден към обяд. Главата спря да ме боли. През нощта, даже събота срещу неделя, не можах да спя. Събудих се в 2. Въобще не съм и заспивала. Освен главоболието, веднага, разбира се, когато е много силно при мен, пак ми се отрази като преди, с разстроен стомах, с гадене, с повръщане и цял ден нито храна, нито вода. Даже и тия хормони, които си пия по принцип, разни за менопауза, защитовидна, нищо не можах да пия. Опитах да пия нещо за главоболието, пак не стана. И накрая се отказах, просто стискам зъби и търпя. Даже в събота, срещу неделя сутринта, и Никчето много рано се събуди, в 5 часа се събуди. Стана да пичка и повече не можа да заспи. И явно наистина тия някой път се съм си мислила преди, че са някакви бабини деветини измишлечени, как някой се му влияят изригвания, боли го главата, стяга го сърцето, дига кръвното и такива неща. Обаче през последната година и половина се убедих, че май има нещо такова, защото всеки път, когато има нещо подобно, аз винаги съм с много, много силно главоболие, нетърпимо. Просто събота и неделя едва ми издържах този път, беше кошмар. Не знам дали не трябва да си проверя и кръвното, защото днес чух едни жени да си коментират, че в такива дни те също имат проблем с кръвно и всъщност оттам идва от това някакво напрежение в врата отзад, в главата и такива неща. Та може и това да видя, да не би с кръвното да имам някакви проблеми вече. Аз утре, така или иначе, мисля, след като се върнем от детската градина с малкия, да го оставя с кака си и да отида от личния лекар да си взема направление за ендокринолог. Вече ми е време да си проверя хормоните на щитовидната. Може и да поискам, примерно, и кръвното да ми измерят. Ще видим. Ще мина да си запиша час или то при него май не се записваше час. Да видя той от колко до колко часа беше. И може би другата седмица, той мисля, че понеделник и сряда само, обаче беше в кабинета си. Утре е сряда. Аз като си взема на обяд направлението, не знам дали ще мога да го засека вече. Може и да са му минали часовете. Ако го изпусна, ще бъде тогава в понеделник, другата седмица. И така, ще мина да ми вземат кръв от лабораторията. Друго, какво стана събота и неделя? А, да, звука на компютъра ни отиде по дяволите. Моя мъж реши да го отвори в събота да го почисти от прах с прахосмукачката отвътре. И той и друг път така ги почиства всъщност. Но нещо изчезна звука и въпреки, че се опита по различни начини да го оправи и преинсталира няколко пъти компютъра и отново го отваря и проверява нещо да не се е откачило и какви ли не неща, даже с нощи, и на Милица брати дойде също да се опита да помогне по някакъв начин нещо да измислят. Инсталира Windows 11 и не, по никакъв начин няма звук. Сега през деня съм го пуснала компютъра, но все едно сме някакви глухонеми, няма никакъв звук. А аз обичам като си пусна цял ден да си пусна в YouTube музика, да ми звучи. Може да не е силно, нали, нещо да слушам така, но като фон. И вечер си гледам сериала, който пак успявам да гледам, защото е с субтитри. Това не ми пречи, че няма звук. Заради малкия, той като си легне да спи и си пускам филма, за да не му пречи, винаги си търся да е с субтитри и така си гледам. Другото, което най-вече правя, е да си сглобявам, разбира се, моите влогове на компютъра. А той дори е относително нов, защото преди 3 месеца сме го взели. И така. Не може да бъде върнат. Той е в гаранция, но не може да бъде оправен, защото той все пак не е проблема, как да кажа.
Ако разберат, нали, че той го отварял, пък чистил, пък какво ли не още, никой няма да се занимава, нали, ще кажат, че той си го е повредил. Затова и най-вероятно този влог ще го оправям на стария компютър, който е тук в кухнята. И го сложихме тук, Ники да си слуша музика на него, гледа новите съседи и така. На него ще оправям. Даже онзи ден, когато си качих видеото в събота, който беше уж за рождения ми ден, така го и сглобявах, без да имам звук на компютъра. Викам си, каквото се чува, чува. На телефона мога да ги преслушам, да кажем, клипчетата, но на компа е пълна тишина. Време е вече да спра да ви дърдоря. Не знам колко минути сигурно станаха. Ще правя една грахова салата с кисели краставички и ще ви покажа рецептата и на вас. Видях я от сайта на Bon Appetit. Ако не забравя, може да оставя линк отдолу в описанието под моя клип. Но и да не оставя, все пак аз ще покажа какви продукти се използват, начина на приготвяне, така че дори няма нужда да оставям линк. Рецептата е лесна, проста и на мен ми се струва и много вкусна. Зависи дали обичате комбинацията от тези продукти. Освен грах, ще използваме кисели краставички, чушки капия. Какво беше още? Ами това е. Останалото е за дресинг. Копър, олио, оцет, 2 скилитки чесън. И сега се захващам да направя тази салата. Ето тук съм си извадила рецептата. Продукти, начин на приготвяне. Тук дори една, която ще приготвя може би утре или други ден. И пак е с грах. Само че вече с прясна краставица, домати и макарони. Ще ни трябва сега замразен грах. По рецепта пише 300 грама, това е 450, обаче 150 грама няма да ги отделям, защото няма какво да ги правя и ще ползвам целия пакет. Грахта се поставя в кипнала вода, пише за не повече от минута. На мен минута ми се струва малко, обаче, щом така са написали, хората предполагам знаят по-добре от мен. Изцеждаме го и го пресипваме в купа. И прибавяме след това 5-6 чушки, от тези ще ползвам, печена капия. Нарязали сме ги на някакви парчета, не пише големина. Както и нарязани, пише на тънки ивички, краставички. На ивици ми е малко странно да ги нарежа, но така пише, да не са на купчета, на ивици. 2 скилитки чесън ще ни трябват, които заедно с така с обвивката се запичат на тиган и вече след това ги обелваме, нарязваме на дребно и смесваме с останалите продукти, от които ще направим дресинга, от оцет, олио, кетчуп. От кетчупа ще ми трябват 2-3 чайни лъжици, както и копър. Това се разбърква и салатата ви е готова, като пише, че се сервира охладена. Докато водата за грахта ми кипне, ще ви покажа пантофите, които си взех. Както вече споделих, подаръка, който си избрах от Ники да бъде, як е да си взема и някакви пантофи за вкъщи. И разбира се, съм си избрала в мой типичен стил, малко детински, с някакви котета. Даже в това магазинче, където бяха пантофите, там понеже продават освен чорапи, пантофи, има голям избор от играчки. Продават и много сувенири, бижута. Взех на малки една игра и по-късно ще седнем да я отворим и да играем с нея. Надявам се да му е интересна, ще я покажа и нея. Та, тези пантофи си взех, бяха 15 лева. Аз обичам да си купувам някакви такива с животни или подцветни, поддетски някой път. Може да покажа, да видите какви други модели също съм си купувала през годините. Но и много бързо ги съсипвам. Не знам как си суркам краката като вървя.
но по някой път за една зима сменям 2-3 чифта пантофи. През аптеката, като се отбих да си взема хормони, купих си отирокс от 100 микрограма, но сега се замислям, че може би не трябваше да бързам, защото ако сега след изследванията ми изпиша и трябва да пия примерно от 75 или от 125, ще трябва да взимам пък другите. Но нищо. Взех си и Фемостон Конти. Другите и така. Трябваше да взема един крем Acne Out на Николно, забравих. Утре ще отида да взема. Затова пък се сетих и купих две такива маски. Шиит маски с авокадо. Една за мен, една на Никол дадох да ползва. И реших утре да се поглезя с една такава за крака, за моите изтормозени пети. Ексфолираща. Да видим с какво е, с папая и лайка. Размер 40-45. Корейска е и тази. Не съм май използвала никога до сега за краката маска. Ще ми е интересно. Убедена съм, че ще ми хареса. Сигурно е много релаксиращо, като чорапки. Показвам ви и какво ще вечеря Никол. Картофи по-селски на ерфраера. Понеже каза, че не си яде грах и че с тая грах съм се побъркала. Понеже искам да направя 2-3 поредни рецепти само с грах. Та на нея ще и направя такива картофки на ерфраер за вечеря. А ние останалите ще хапваме от моята салата, плюс може би някакво суджуче или месце там, каквото Ники си добави местно. Малкия има и супа, както и зеле от детската градина. Перфектно, много са ми удобни. Подметката е дебела и дано да издържи дълго време, да устиска на моето несмаслено ходене. Водата ми е завряла и сега ще сложа гръхта. Засичаме една минута. И след една минута трябва да го сваля и да го изцедя. Гръхта е готова. Прецедих я в гевгира. И сега я поставяме в купата. В тази купа всъщност ще си разбъркам и салатата. После вече ще сервирам по чинийки. Ще нарежа чушките и киселите краставички, ще ги добавя тук. По рецепта пише 5-6 чушки, но в буркана имах 4 чушки само, но пък те са и доста големи, така че ще ни свършат работа. Ще нарежа първо тях и после краставичките. Тук съм се сложила да се запекат. Пишеше 2 скелетки чесън, но понеже ние си правим каквото искаме, съм сложила трички. След това ще ги обеля, когато са готови, ще ги нарежа и ще добавя олио, оцет, кетчуп и копъра. И с този дресинг разбъркваме. Салатата ни е готова. Даже има време и да я охладим, преди да си дойде Ники да хапнем. В купата вече имаме грах, чушките и киселите краставички. Май се повлякох, пишеше 4-5 краставички. Сложих повечко, но нищо, ни обичаме. Тук сложих копър и скелетките за печен чесън. Сега ще добавя от кетчуп, оцет и олио. Разбърквам дресинга и ще разбъркам всичко вече с зеленчуците. Ще сложа да се охлади. А аз ще си измия ужасния ужас, който тук, разбира се, направих. И в крайна сметка, дори да не стане кой знае колко вкусно, поне аз ще си изям. Това ми е дресинга с кетчуп, копър, чесън, олио и оцет. Дано все пак да хареса и на другите. Странно ми, единствено заради кетчупа. Не съм свикнала много да има дресинг с кетчуп. Но може да е вкусно. Опитах я на вкус. Хареса ми. Харесва ми, че има вкус така на от кетчуп и оцета. Леко киселко.
И съчетанието на самите зеленчуци също ми хареса. Ами това ще бъде моята вечеря тази вечер. Останалите ще опитат. Ако им хареса и те ще хапват. Ако не, остава да вечерят останалите неща пък. Аз ще си я хапна и утре. Ето да я презентираме и в една по-хубава чиника, така да има някакъв вид. Това съм го приготвила за Ники, който след малко ще си дойде от работа. И ще му приготвя сега и нещо друго, допълнително, но реших така да сложа в чиниката. Има малко по-така приятен вид, отколкото в купата, когато е разбъркано. Ето и каква игра съм избрала днес за Ники. Умната писалка. Сега ще отворим. Струваше 23 лева. Писалката е с батерии. И доколкото разбрах, явиш, откъде се включва? Или тя не се включва, изключва? Някъде може би все пак има. И трябва да допираме тук до точиците. Има с числа табла, с хапване, играчки. И когато допираш химикалката до дадения предмет, мисля, че произнася нещо. Сега ще видим само. Доста карти са. Така че сега ще видим и дано да му е интересно. Захващаме се да играем. Това ли е най-интересното от цялата игра? Клъпа и кутията. Така, снощи разбрахме идеята каква е на картите. И занимавахме се известно време, но той бързо губи интерес и не може точно да схване идеята, не разбира много добре. Но общо взето отстрани винаги има някакви картинки и вие трябва да познаете от тези трите кой е верният отговор. Например, кое животно дава мляко, кравата и Тоти Барбори химикалчето. Кой дава яйцата, кокошката. Меда е при пчеличката. И така в този стил. Когато сгрешите, дава грешен отговор. Примерно, чакай да сгреша нарочно нещо. Да кажем, че яйцата са от зайка. И така. Има всякакви форми, предмети, но трудничко. Аз мислех, че ще е в малко по-друг стил. Когато видях кутията, например, когато посочиш, самата писалка ще изговаря как се казва думичката, която си посочил, предмета или животното. Не е така. Но пак е интересно, например, ако имате дечица, които разбират, сигурно ще им е забавно на тях. Виждаме ли се тук на това място? Мисля, че да. Имаме все пак някаква светлина. Ще си закача микрофона пак на блузата. И се надявам да се чуваме добре. Ще кажете после, ако има някакви проблеми с звука. Сядам сега да си покажа няколко от пратчиците, които ми пристигнаха днес. Неща, които си поръчах, които вече казах вчера. Единствено тахана от Desert Stories ще дойде утре и ще го покажа най-вероятно в следващия влог, защото това видео ще стане твърде дълго. Започваме първо с книгите. Това са първо две книги от издателство Paper Mill Books. И отново, няма да изненадам никого, са книги на Гери Дечева. Едната е Mutatis Mutandis, а другата Къщата на светулките. Погледнах в сайта и Къщата на светулките от 2017 година, защото имаше книга с заглавие Сцената на светулките. Тя беше от 2019. Нямам представа дали е някакво продължение на тази книга или нямат нищо общо и са различни истории, но реших първо да прочета тази все пак,
която е от 2017, а може би другия месец ще си поръчам и сцената на светулките. Ето как изглежда корицата. Интересна е. Като тук Гери Дечева виждам, че е написала книгата под псевдоним Вирджиния Блак. И други нейни книги и заглавия са издавани с този псевдоним. Тук вече в Mutatis Mutandis си е с нейното име. С голямо удоволствие ще ги прочита и тях. Сега дочитам една книга на Осамо Дазай и ще премина към тази. И след това ще прочета и Къща на светулките. Та това са двете заглавия. Като другата книга, която пък си поръчах, е от издателство Хермес. И е една книга, за която вече споменах преди време в един влог. Това е корейска книга на щастието. Цената е 17,95, но от сайта на Хермес я взех и имаше може би някакво намаление, защото струваше 15 лева и нещо. С доставката. Авторката е Барбара Зитуър. Книгата е за радостта, силата на духа и изкуството да даваш, които научих от южнокорейците. Като отзад има и малко информация за самата авторка и за книгата, какво представлява. Американката Барбара Зитуър се влюбва в очарователната островна страна и нейните гостоприемни и сърдечни хора. В тази увлекателна и забавна книга, литературната агентка на някои от най-популярните и награждавани корейски писатели споделя невероятните си преживявания и срещи с тази древна и същевременно много модерна култура. Авторката ни повежда на вълнуващо пътешествие от оживената столица Сеул и демилитаризираната зона със Северна Корея, до покоя на високопланинските будистки храмове и чудесата на тропическия остров Чеджу. В книгата има и много рецепти, също така традиционни корейски рецепти са включени. Разкриват ни се аспекти на многообразното общество, изградило процъфтяваща икономика и развлекателна индустрия. Според мен книгата ще е много интересна. Дори виждам, че може би малко напомня на Животът в Южна Корея книгата. Отново с много информация, много интересни, любопитни и забавни случки. Дестинация Национален парк Сораксан и музей Сан Лонджу. Интересно е направено и отвътре. С обяснения, дори има на някои от музеите дадени адреси, сайтовете, където да разгледате сигурно и да получите повече информация. Това също е книга, която нямах търпение да прочета, да си поръчам. Радвам се, че го направих и ако вие също сте фенове на Южна Корея, може би ще бъде интересна и за вас. И може да си я вземете. Харесва ми и корицата как е направена. Така че имам си три книжки за четене. Няма да ми е скучно тези дни. Дори времето да е лошо и да е студено и да си прекарваме вкъщи повечето време, ще си имам занимание. Тук от издателска къща Хермес са ми пуснали освен книгата и някакъв мини каталог книгите, бюлетин, месец ноември 2023. Представят заглавията, които явно този месец са издали. Има 5 съставки по средиземноморски. Джейми Оливър, Разум и чувства на Джейн Остин, В обувките на някой друг от Джоджо Мойс, Портретът на Дориан Грей, Оскар Уайлд, която съм чела. На Джейн Остин има Ема, Гордост и предразсъдъци. Имам си и фактурка. Значи книгата е била намалена на 15,26 с доставката. 19,26 ми е излязло всичко. И това са моите книжни пратки, така да се каже. Преминаваме към нещо за хапване, а това са бисквитките от работилничка бисквитките, които също пристигнаха днес. Така в кашонче пристигат и вътре са си в друга кутийка.
този месец това, което са изработили, са етикетчета, виждат ли се така, етикетчета за подправки. Те са стикери. Изглеждат доста симпатични. Ако имате бурканчета, примерно с подправки, може да си слагате. На мен са ми изпратили канела, джинджифил, ванилия, бак пулвер, сода бикарбонат, куркума. Виж, куркума не използвам и нямам вкъщи. Сол и черен пипер. Ето така, всичките са в един стил. Доста симпатични, харесва ми. И този месец ми харесва ръчно изработеното от тях, така че миналия път беше рамката за снимки, в която все още не съм избрала коя снимка да сложа. Така изглеждат и бисквитките. Отзад са написали какви видове са този месец през ноември. Това са меденки, брауни, сусамки и бисквитки с петмес от Рошков. Да. Имаме и медена бисквита с декорация. Сега ще видим каква форма е тя. Защото така в кутията не мога да разбера, честно казано. Не я виждам добре. Надявам се, че не чувате как шумоля. Така. О, бисквитката е с форма на есенно листо. Ето как изглежда. Доста симпатична. Меденка, мисля, че е. Миналия път много ми харесаха кокоските. Леле, бяха трепач. Още повече като човек, който не харесва особено кокос. Мислех, че те най-много няма да ми допаднат, а всъщност ми бяха най-най-хубави. Ето как изглежда ти отвътре. Може после да ги снимам всъщност и отгоре на, може би, по-добра светлина. Ще имаме утре за закуска. Пък и не само утре, други ден също, защото не са малко на брой. Основно аз и Никол ги хапваме. Малчо опитва по някоя бисквитка, но не ги хапва чак толкова. Големия Ники също не е чак такъв фен на бисквитите. Ами това е пратката с хапване. Остава козметичната ни пратка, която е от Христина Cosmetics. Само за малко ще спра видеото, за да разтворя всичко това, защото е доста олепено, да не шумоля отново. Започваме с добре познатите трици, оризови трици, с които Никол си почиства и си мие лицето, препоръчани от нейната козметичка, които вече съм показвала поне 3-4 пъти, може би, защото не ги поръчваме за пръв път и понеже нейните свършиха, искаха да ги взема отново. А пък не ми се струваше, да знам, рентабилно, може би, просто да поръчам само един продукт и да плащам доставка. Реших да избера още 2-3 неща. Другото нещо, което харесах, е тази маска с акация. С акация ли беше? Да, с акация. Подходяща за мазна кожа, защото ние и двете сме с мазна кожа и ще може да я ползваме и двете. Предишната, която ползвахме с аромат на люляк, беше много любима, но исках нещо ново да опитаме. Тази също мирише приятно. Разбира се, не е като люляка, но харесва ми аромата и ще ползваме отново двете. И триците, и маската са на цена от 6 лева. Другото нещо, което избрах отново за нея, е този почистващ гел тоник антиакне. Ето така изглежда. Който беше 7 лева и е 125 мл. За почистване на лицето. Пише, че сутрин и вечер може да си почиства лицето, като не е необходимо да го измива след това. Предполагам с памучно тампонче. Тя ще си го види, ще прочете повече информация и ще си го ползва, дано да е хубав.
И четвъртото нещо, което взех е душ гел Freshness 200 мл. Цената му колко беше? 8 лева. 8 лева струва душ гела, който ще е за всички в банята. Всичките го ползваме. Аромата е на цитрус, портокал, лимон. Аз за това всъщност си го избрах. Да, чудех се между боровинки, ягоди, нещо друго имаше пак. Но този ме спечели, защото е с аромат на цитрус. Да, портокал, лимон, мандарина. Страхотно. Със сигурност ще ми хареса, каквито и да са качествата му. Душ гел като душ гел. Със сигурност много бързо ще го изхъбим обаче, като го ползваме всички и 200 мл. Опаковката все пак не е много голяма за нас. Ние, нали, все взимаме от 500 нагоре, за да може да имаме за повече време. И това са ми всъщност нещата, които пристигнаха днес. Ще пусна кадри след малко на една изложба, която посетих. И то съвсем случайно научих за нея. Снощи във Фейсбук ми излезе информация от страницата на общината, че има в фоайето на читалището изложба, която се казва Дунавски перспективи. И е собственост или под егидата на Унгарски институт в София, така поне разбрах. Различни фотографии на различни фотографи, като общото е река Дунав. Някои от снимките са сред природа, други са в градска среда, носят различно настроение. И снимах, разбира се, за влога, така че ще видите и вие тази изложба. А след нея сигурно ще се включа после да покажа всъщност якито, което си взех. Което не е кой знае колко интересно или пък нещо необичайно. Черно на цвят е, съвсем стандартен модел, но все пак ще го покажа после. Find myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? Is this really happening? I can't believe it's true.
това е якито, което си взех. Черно е и най-обикновено. Харесаха ми няколко други модела в други цветове. Бяха много по-свежи. И точно аз както обичам да ми е цветно, да ми е светло, но всичките ми бяха малки и нищо не ми ставаше. За съжаление, в най-готините модели, тези якита, които ми харесват, не мога да вляза май почти никога. Има си качулка, джобове, най-обикновени. Нищо кой знае какво. Има и вътрешен джоб. Струваше 24 лева, като те имаха 50% намаление този ден. И всъщност го взех за 12 лева. Взех си и две блузи, които бяха по 5. И така, като цяло пък имаше доста модели, които бяха много бабешки, старомодни, не ми харесаха. И както се вижда от етикетчето, си го взех от Shoppingland, което тук в Белен се намира до пощата. Те си имат и сайт, аз съм оставила линк преди към техния сайт, може пак да оставя. Имат и страница в Facebook, в Instagram, онлайн изпращат пратки, ако си харесате нещо. Имат избор от шалва и шапки, сега доста готини модели, чанти, обувки, дрехи, всичко има. И това е най-обикновено яки. Но поне да имам допълнително още едно, защото останах с едничко. Не е така светло, не знам защо се вижда на... Като гледам телефона как го снима, малко сиве, но си е тъмно-черно. И е доста запазено. Надявам се, че не чувате ерфраера, който работи. Всъщност да, сега писука, че свърши. Сложих едни кратовки да си направя набързо, че се прибрахме преди малко от детска градина. Бързах да го оставя, скака му и да си взема направлението за ендокринолог. Даже личната ми пусна и за хормони изследвания и холестерол. Минах през секон да си взема лешниковия тахан от Desert Story, който в другия влог всъщност ще покажа, че този стана май твърде дълъг отново. И съм умряла от глад. Тая сутрин даже половин кафе успях да изпия. Стана време да ходим на градина и не съм и закусвала. Та сега закуско обяд картофи. Както и да е, поне са ми вкусни и ги обичам. След малко ще се оправяме, като хапнем да отидем и на Цесари. Всъщност малки ще яде. Обяда от детската е леща. Има салата от краставици, супичка. И отиваме на занимания. После като се приберем, ще седна да си сглабям видеото, за да мога тази вечер да го кача. Ники размени компютрите и тук в кухнята донесе този, който в момента е прецакан. Вчера се опитва упорито отново да го прави сам. При мен в хола остави стария. Той малко бавно работи в шоткът. Да кажем, един мой влог от 40-50 минути го експортва 3-4 часа. Считайте. Просто самия компютър си е стар и бавен. А този, който го взехме сега лятото, един такъв влог, който дори един час да е дълъг, ми го прави за 30 на минути. Влог от 20-30 минути го прави, го експортва за 15. Въобще много бързо работи и това съм доволна от него, но няма как просто за момента опитва все още. Не знае къде е проблема и защо няма звук. В крайна сметка аз му казах по-добре да потърси някой, който поправя, ремонтира компютри, да го погледне и ако има нужда да се смени някаква част, не знам. За капак, вчера сутринта, като станахме, тъкмо се събуждаме, нали, да се приготвяме и за детска, пускам компютъра, този, който си е стария вече при мен, той си тръгна, обаче пък монитора не се включваше, викам си, не, сега пък монитора ли няма да работи. По-късно Ники, като се прибра, го включи. Каза, че и няколко дни преди това пак е правил подобен проблем, като не е от дистанционното, защото сменях батериите, опитах да не биде от това, не е. Той успя, включи го днес, се пусна окей, нормално. Викам си, вече някакъв ретрограден Меркурий или има наистина всичко взе да се чупи.
По-късно пускам пералнята, слагам прах, омекотител, пускам програмата и нищо не тръгва. Викам, сега и пералнята отиде по дяволите, но моя мъж само вика, бе, трябва да включиш и кабела, той понеже вечерта е в същия контакт, нещо е включвал друго. Изключил е този кабел, който аз по принцип ползвам за пералнята. И то за това и тя не тръгва. Викам си за момент, просто ми настръхна косата, че сега нещо се случва и с пералнята. Той вчера пък се прибра по-рано от работа, моя мъж, защото някакво главоболие и нещо го е стегнало. Като цяло ми прави впечатление, че доста хора, дори в детската, от учителките, от лиличките, всеки споделя тези дни за силно главоболие, болки отзад, нещо проблеми с кръвното. Явно, наистина ни се отразяват доста тия магнитни бури. Едно време си мислех, че всеки като се оплаква от такива неща, нали, преувеличава, внушава си нали, за тези симптоми. Ама сега, последната година, две, мисля, че има нещо вярно в това. За финал на видеото ще ви покажа и блузите, които си взех освен якето от Shoppingland. Ще гледам да оставя линкове отдолу към сайта, примерно на Работилница, Бисквитките, на Христина Козметикс, на Shoppingland, майна, повечето изобщо сайтове и неща, които съм си поръчвала, включително и книгите, които си взех. Преди да отида всъщност в Shoppingland, проверих и втората употреба зад нас, която е магазина. И лятото си взех оттам тениски на доста добри цени, по 3-4 лева. Имаха якета, но и там бяха като цяло много-много старомодни. Не знам какви са тия модели. Все едно се връщаш с машина на времето в 93-94 година и попадаш в магазин с якета. Просто много такива едни странни, не знам. Един единствен модел ми хареса и той беше от тези, пак беше черен на цвят, които са дълги до глезените. Знаете, сега май доста ги носят. Обаче, според мен това е подходящо. Хайде не за по-млади хора, ама по-слабички. На слаб човек ще му стои готино. На мен би ми стояло като кюфте с шлифер. Няма със сигурност да ми хареса. Иначе ме кефи модела. То беше 25 лева. Беше в много добро състояние. Друго едно пак ми хвана окото, което ставаше като модел така. Съвременно, годино бих го носила със средна дължина, черно, но твърде много някакви орнаменти. Имаше по двата ръкава, на двата джоба, едни метални такива, не копчета, не знам какви. Много претрупано беше и даже и за мен твърде кичозно, дето се съм в разни ширини и аз сама. Та така, ще оставя линковете отдолу, както казах. За Работилница Бисквитките не знам дали споменах, че съм си направила абонамент. Всеки месец преди да ви изпратят бисквитките се свързват с вас по телефона, за да потвърдите получаването на кутията. При това обаждане, ако искате, може да се откажете, например, че нямате възможност да вземете или да кажем да поискате да си вземете отделно и от другите им сладкиши, които предлагат в сайта. Питат дали е удобна датата да ви изпратят сега. Ако не ви е удобно, може да поискате примерно след няколко дни по-късно. И така, съобразяват се. И е в подкрепа на тези младежи в неравностойно положение. Мисля, че е много добра тяхната кауза. Сега пускат коледни кутии, много хубави с бисквитки. Въобще, страхотна идея. Някой е създал нещо много хубаво. Така, сега да ви покажа блузите. А, и за финал наистина вече, наистина спирам. Търсих снимки да си покажа колекцията пантофи през годините, които съм си купувала, обаче явно повечето снимки не съм ги запазила. Проверих си в двата облака, проверих на моя мъж, защото и при него има два облака. Явно някои снимки съм ги изтрила или просто са на друго място, не знам. Но съм си снимала някой път такива модели. Ще покажа сега, открих 4-5 снимки, какви съм си купувала пантовки. И това е наистина, вече ще
сложим край. Следващия влог ще покажа тахана и изобщо останалите интересни неща, които се случват край нас. Чао, чао! Това са блузките, показвам набързо. Тази съвсем спокойно за вкъщи ще си я използвам. С някакви овчици. И тази е свитчер. Има джобово отпред, има качулка, някакво нацупено момиченце. Отзад на гърба е чисто черен и някакви букви отстрани. Това са. И двете бяха по 5 лева.